Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Ували и днес искам да ви предложа да приготвим пастички, които си ги спомням от моето детство, наричат се Буше. Това са малки пастички, много въздушни, много пухкави и вътре има два вида пълнеж и също така отгоре има много вкусна шоколадова глазура. Веднага ще се влюбите в тях след като ги приготвите, а приготвянето никак не е трудно. Следвайте ми стъпка по стъпка. И така, трябва ни за тестото. 4 яйца, щипка сол, 60 грама захар и едно пакетче ванилина захар от 10 грама, 90 грама брашно и 30 грама царевично нишесте. И веднага още в началото изсипвам ванилената захар към общото количество на захарта, а царевичното нишесте смесвам с брашното. И след това трябва да разделим яйцата на белтъци и на жълтъци. Искам да ви кажа, че яйцата не трябва да са студени, а трябва да са със температура. Към белтъците добавям щипка сол и започвам да ги разбивам първо на ниската скорост на миксера. Около една минута разпенвам жълтъците. И след като ги в эту в ето такава пяна, вече вземам захарта и Сипвам към белтъците половината от цялата захар, предвидена за рецептата. И сега продължавам да бъркам. Трябва да разбием хубаво белтъците, разбиваме ги като за целувки. Най-важното за тези сладки е добре разбитите яйца, защото тук не използваме набухватели, няма никакъв бакпулвер, нито сода. И хубавото бухнало тесто ще си получи от добре разбитите яйца. И за да бъде добре разбит нашия белтък, първото условие е, когато разтрием между пръстите разбитите белтъци, в тях не трябва да се усеща захарта. А второто условие за добре разбития белтък е, когато надигнем перките на миксера нагоре, белтъка трябва да стои неподвижно, да образува ето такива твърди пикови, обръщам купата, белтъка си е неподвижен, това означава, че е достатъчно добре разбит имайте търпение за да постигнете това състояние на билтъка и сега минавам към жълтъците половината от захарта, която е останала сипвам към жълтъците и сега разбивам жълтъците и сега точно така Както хубаво трябва да разбием белтъка, трябва да разбием и жълтъците. Те също трябва да станат пухкави, трябва да станат по-светли на цвят, да увеличат обема си и също така в тях не трябва да се усеща никаква захар, ако ги разтъркате между пръстите. Показвам ви как точно пред очите ви се променил разбития жълтък, цветът му стана светъл, а сместа стана много пухкава. Това означава, че и жълтъците вече са готови и добре разбити. Трябва сега жълтъците и белтъците да ги смесим. Аз прехвърлям жълтъка в по-голямата купа към белтъците. Може да направите и обратно. И трябва внимателно сега да смесим жълтата и бялата смес, за да не нарушим цялата пухкавост и да остане въздушна нашата маса от разбитите яйца. Ето вижте колко пухкаво, красиво тесто започва да се оформя и след като добре сме разбъркали жълтъците и белтъците, тук можем да добавим и брашното заедно с нишестето. Присявам брашното с нишестето в купата и отново Внимателно с много меки движения започвам да разбърквам тестото. Внимавайте да не останат в тестото сухи участъци, да няма бучки в тестото и в същото време внимавайте отново да остане ваш вашето тесто пухкаво, да не нарушите неговата пухкавост. Правете бавно, снимателни движения. Тук няма нужда от бързо разбиване. Ето такова тесто трябва да получите окончателно. И готовото тесто прехвърлям в сладкарски пош. Ако нямате сладкарски пош, прехвърлете го в обикновена найлонова турба. И след това срежете ъгълчето и започваме да формираме сладките. През дупката в сладкарския пош започвам да формирам кръгли сладки с диаметър между 6 до 8 см. Оставете малко разстояние, защото при печенето те ще набъбнат, ще увеличат размера си. През това време фурната ви вече трябва да е включена и тя трябва да загрее до 180 градуса, печем без вентилатор около 10 до 12 минутки, зависи колко са големи вашите сладки. Вижте колко красиво се надуват във фурната по време на печенето нашите сладки. И също така искам да кажа, че е тези връхчета по-добре преди печенето да загладите и да станат по-гладки отгоре вашите. Сладки аз на втората тава вече се сетях да загладя отгоре леко с пръст, за да няма такива връхчета, защото е по-удобно да покриваме с глазура, когато тези сладки са с гладка повърхност. Ето втората партида, вижте, тук няма никакви връхчета а първите имат леки връхчета отгоре. Но мисля, че това не е от голямо значение. Отлепям всичките сладки от хартията за печени и ги събирам по двойки, които съвпадат по размер една с друга, защото сега ще ги залепям по две, когато формирам окончателно нашите пастички. И правим първия пълнеж. Първия пълнеж правим с 100 грама Отсладено кондензирано мляко, което слагаме да загрява на огъня, и в горещото кондензирано мляко сипвам 80 грама бял шоколад. Започвам да разбърквам белия шоколад в горещото кондензирано мляко. И постепенно белия шоколад от температурата на горещото мляко започва да се разтапя. В този момент добавям и парченти краве масло, което е 40 грама. Разбъркваме окончателно тази бяла шоколадова смес, докато се стопи и маслото и сместа стане гладка и еднородна и топлата смес. Също така бързо прехвърлям в малък сладкарски пош, защото така ще е по-удобно да нанасям този пълнеж между двете половинки на нашите сладки. Преминавам вече към втория пълнеж, той ще е плодов. Може да използвате всякакъв конфитюр. Аз използвам кайсия в 4-5 супени лъжички. Слагам в малка тендерка отново на котлона да загрява и добавим чайная лъжичка царевично нишесте, за да го Внимавайте да не загорите конфитюра, но в същото време не бързайте да го махате от огъня. Поне една-две минутки трябва да е на огъня конфитюрат, защото иначе ще се усеща вкусът на суровото нишесте. Плодовия пълнеж също прехвърлям в сладкарски пош и двата пълнежа стават много бързо. Оставям ги леко да изтинат и започвам вече да сглобявам моите пастички. Это такая изглежда, белия и плодовия полнешь. вземам половинку, наносим первую в стране белее полнешь. Это видите, он стабилен, то изобщо в не след два в земом сладкарский пош, и полня в средата слеп вам сладките и устана после самоди покрыется с глазура. Акубичите. Повече пълнеш, може да направите като количество, малко повече пълнеш и да слагате повече. Не се притеснявайте, този пълнеш не се растича. И така, по двойки, сглобявам всичките сладки, оставам ги на страна и започвам да правя шоколадовата глазура, с която ще покрием нашите сладки. За глазурата слагам на котлона 40 мл. прясно мляко и добавям към него 40 г. краве масло. И съм подготвила 80 г. черен шоколад. Започва да се нагрява постепенно млякото и маслото започва да се разтапя. Трябва хубаво да сгорещим млякото заедно с маслото и с тази гореща смес заливам подготвения черен шоколад. Оставам за няколко секунди да умекне шоколада и започвам да разбърквам, за да получа глазурата. Вижте как постепенно глазурата става все по-тъмна, по-гъста и по красива по лъскава. Това е вече готовата глазура. Хващам една по една моите сладки и потапям от едната страна в шоколадовата глазура. Ето това е, което трябва да получите. Погледнете каква красота. Показвам ви как изглежда сладката. И отвътре, ето така изглеждат нашите пастички. Нежни, въздушни, с два вида пълнеж, с шоколадова глазура. Просто са неустоими. Това е, приятели, моята рецепта днес за вас и ако тя ви е харесала, знаете както винаги долу в описанието под това видео ще има списък с всички необходими продукти и точните им количества, за да работите полезно с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз отново ви каня на моя канал, заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти, гледайте и старите видеа, има много рецепти на канала Вкусно Ували, оставяйте вашите коментари, лайкови. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас.